хаквам цял ден. Дай. Маре, почти го хакнах в компютъра. Кой звъни? Да! Кой искаш? Кой искаш? Казвай по-бързо. Аре, чао, тъпана! Не. Сега. Блокнат компютър. Кажи, защо си ми блокнал компютъра? Идвам! Какво се правиш, бе? Абе, за кой си ми блокнал компютъра и сега ще направя на нищо? Уволнен. Абе, за кой ме уволняваш и сега да не те прасна стой и умру? Гачета панарачи. Значи, повече няма да работя като хакер. Сигурно е, защото съм му се провикал по тъпия телефон. Еба! Митрев, 2025-та! Ламин Ямал. Миналата година беше Рафаел Ляо, сега ще е Ламин Ямал, защото винаги сме в крак с модата. Lamine Yamal! Histórico para o garoto do Barça! Бяга ми побита като Ламин Ямал. Влизам като Барселона, късам ги като Реал. Най-добрия на терена в играта, аз съм кал. Като Пабло Ескобар, стоката съм я продал. Бяга ми побита като Ламин Ямал. Влизам като Барселона, късам ги като Реал. Най-добрия на терена в играта, аз съм кал. Като Пабло Ескобар, стоката съм я продал. Влизам и ги кертя, като ПСЖ. В махалата ги финтирам като Осман Дембеле. Дай ми да карам това червено Порше, защото аз съм най-добрия в играта, бе, братле. Куките ма гонят, бягам като Белингам. Сримите финтирам ги бати като Зидан. С кракета в главата им влизам като Джеки Чан. Ритъмата клати си едно, че си пиян. Махалата прави пасове като Тони Крос. Аз гъме Адидас, тениската Хуго Бос. Искам золото, парите, курвите на Рик Крос. И да ми слагат на Джуниора повече чеснов сос. Като Конор Макгрегор, аз съм лудия мръсник. Като Роналдиньо, че правя мазния трик. Шива нокаутирам стокати като Усик. Шива хвърляме по врат, бе, брат, като Хабиб. Бяга между блоковете като Ембапе. Куките ма гонят, бе, бягам като Пеле. На барчето отпия водката като кафе и барам яко до пе. Аре, курза ме вере. Отзади ти го вкарвам повече от Хари Кейн. Стоката продавам я като Гучи Мейн. Твоята цялата е мокра отдолу като басейн. Ако искаш лек, ще звъним да миним да зейн. Бяга ми побия